Здравейте, да благодарите всички играчи. Ако обичат, нека всички гости да седнат по местата. Ще се сервира вечерята. Siasa, igo bema, malin jantensa.
Зелене Аша, зеления съпруг специално. Нека се чувстват поздравени с този музикален подарък. И ми бяше дала 30 лева таласа с тебе сти. Айде, клачок и чеки. Айде, бръжаме специално за тях един оригинален казалдешки хичек. Айде, един оригинален казалнъшки хичек от оркестър Империя и Спас Бонев на живо. От свободата за приятна сцената да изиграте един хубав хичек. Айде, гостите от свобода, чакаме ви! Айде, оркестър Диаманти, мотор Зорна, продължаваме. Oh,
Vamos, vamos.
А карма ги е лава, не? И бабът ме часа се им бъда! И бабът ме часа дома? 50 лева. 70 лева, това ми казват. Тук това казват. Нищо не виждам. И така продължаваме пожелание долината на вълците специално. Нека си вземи мястото. Е, Боряко, как? А, Маркос? Дова 50 лева. Нека бъде живи и здрави. Айде да продължава долината. Hey.
Така продължаваме нататък. Кой е наред? И моряк е ли пет? И моряк е и биби и зина. Дуба. 20 лева. Да е жива и здрава. Какво ще жваш? Шипка. Шипка. Сега продължаваме нататък. И моряк е рифет. Дова, 20 лева, тао са. Стиме, стикам камерата, ако обичаш. А, така. Какво желаеш? Албанско? Няма проблем. От Милячин? Това е друго вече. Що ж, интересно беше от Метита и това албанско. Продължаваме нататък. Ема някой вратовчени към камерата. О, Бечос! Дова, 10 лева, там са 100 лева, 100. Санки чек, майица. Айде, Кобра. О, стоп музика. Тега продължаваме нататък. Има ста скоро хамал дола 10 лева. Това са 100 лева, 100. Получава една целувка. Какво ще желаеш, брат? Да спаси тата лава. Despacito, despacito. Despacito, despacito, despacito. Despacito, talava. Rodinha te guilava. Така продължаваме нататък. Кой е наред? И за как е братовчетка и тота? Дова 10 лева, там са 10 лева. Стоп! Какво ще жваш? Шипка на барбари, барбари шипка.
Да право ги убивам! Фланта отваря първа кръца. Стоп музика. Стоп музика. Как се казваш, брат? Найден, към камерата се опреди. Найден дава 40 лева, нека бъде жив и здрав. Какво желаеш? Една снимка, нищо друго, окей? Да е проблем. Да имаш мъжа да стай, да си махнеш само пръста, а предгража тяка фантома ми изблъска. Сит не излизам, дигам блъскам, камера екшен, снимам пръскам. Не бе чуваш, даже аз се тираш от късъм. Този удия до мене много е на хъса. На халки убивам, пръскам, шашите високо горе да се чува дън-дън. Пати дори край с тебе, яко е до край, искам с тебе ми най на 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 Браво, браво, убиваме ги всичките. Така продължаваме нататък. Германците! Айде! Германците! Вас паздум! Дайки Витишен, велкъм! Мама, вук направо! Той дарет, казвайте! Има тяжки ровни, дова. 10, 20, 30 лева. Какво ще желаеш? Дали нато да мълците? Йоша и Кулешки! Сега продължаваме нататък. Кой да ред? И Виви Тана. И ги дал Виви. 10, 20, 30 лева, какво ще желаш? Шипка! Шипка! Шипка прашка! Така,
Продължаваме нататък. И биби и фанта! И биби и фанта! Била 30 лева също. Какво ще желаеш? Трета каса е отворена. Заповядайте, кай бори. Како не маде, кай бори. Ай така. Иди. Околос. Андадобо удова. 15 лева. Кой кичек ще желаеш? Дали дате на вълците за той чулак специално? Колега, си, си. Трябва на тата! О, о! Ате, заралиите! Стара Загора, гостите! Дойчова! Велком, велком! Сари ги! Айде, връжаме, каси си голяте, хале, пески е специално! Яша, Талаба? Айде, талаба. Саме пожелане Гери Никол Талава специално. Let's go.
светлани и шампанскови гръска. Станеш на пратала, няма връзка. И чувствам от друго гълзка или сива гръска. Жумата пати мажия гълба и ми гълзка. От гръста, като уйде и работа пачка. Пръста, да имаш мъжа, да стай да си мърдаш само гръста. Петражен, чакам фантом и слъзва. Не влизам, дигам гръска. Камера, екшен, снимам гръска. Не вече от гръска, че се гръш. Първи да заповяда. Айде. Добре, не, казвай, че ми била, че аз не помня всички ти била. Кол си на първият? Или дялка. Или дялка. И енчески чай дола 10 лева. Да се живи и здрави. Само ги чека, майки си. Шипка, колега. Чай камерачи! Следващия. Сега предлагам нещо, ако дари да по двама, трима дам от кичек и кава. Айде, казвайте ми вината. И дай чоски сикни чай да ладеш ле. Там са с 30. Остевкос, долан също 10 лева, там са с 100. Айде, още един. Не, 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 оркестъра, дой да зурнам. Давай следващия! Калфат работи до 10 часа. Кой си наред? Ведам от Пау 10 лева. Кай бори, мама. Вода уско прави на 10 лева. От Димарес? От Тошо. От Тошо, от Тошо, от Дуна. 10 лева там са сте. Нека да са живи и здрави. Пожелание да са живи и здрави. Много любов. Обакус. 20 лева там са стовести. Ачу, хари, ачу, ачу и сега вършене. Ама седе тук на камера нашчи и камера си видео сам шапка. Следващия. Още един. Айде, Мария. Пени Мария. Лаки Пени Мария. И жам търса, дуда 50 лева там са стовести. Ти чека да продължа. Опа, а чака да. Тук става сложно. Ай,
нататък, който си е следващия. И Мари. Махалски ромни и Муна. Махалски ромни и Муна. И Муна. И най-денески ромни. Два. 50 лева. Нека бъде живи и здрави. Какво ще желаеш? Долината. Ова, ова, колега. Следващия. Янчевски рибари чай. А до Стара Загора дола, де стела. Де спаси тота лава. Аки стара. Алло, поздрави, сърне перреге, сърне шежеге. Деспасито, деспасито. Деспасито, деспасито, деспасито. Despacito te lava, rodinha te guilava, tudo o te querer, te lo via por te. Следующия. Айде. Айде, шопар варва, къде ти ни дай? Кой наре? И се гнипе, овал са арси лакора. И пика. Два, 20, 25, 30 лева, там са стеве сте. Да се живи и здрави с цялото семейство, сал майни са. Казалнъжкия колега. Симемо, симемо. Следващия. Много рязко спираш музиката, колега. Айде, бе! Булката! Айде, Бори! Кон си? Анчхари, кой дари дула? Виж, да? О, бомба! Дула 10 лева. Диджей, обаскай си. Дърна, дърна. Дай-ка ме дари до тога. Айде. О, Мишка, Белос Джана, 20 лет. Айде, продължаваме. Бурга Гайдаса! Бурга Гайдаса!
Така, колега, оригиналният казалдашки. Айде. Айде! Така, значи Дарин до нас, сона пак. Ба Дарин дом пак ще има. Огошос! Дова, 10 лет, там са 100 лет, 100. Дай, давай. Оваско! Оваскос! Оваскос! 10 лет. Овалюс! 10 лева. Е. Не, Дар! Сама игна ще парва. Да рубен това бата. Експлозив това, ба, колега! Чекай! Айде, се дивай! Айде! Чей! Айде! Продължава за приятелите на Зетя. Тоше! Айде, ой, Бишкос! Кай, на буката, ла! 10 лева, Салсо Маросо! Емпио футболистки от Ески Зара! Айде, следващите! А, така! Пробай, бро! Ой, Варис! Дула, 10! Казалнишки, колега. Оригинално! Сам е какъв. Асене! Колега! Асене! Оригинално! Рапао! Пао! Пао!
10. 20 лева, тава са 100 лева, 100. Оркестър свисти. 100. Рок, рок зурна. Айде. Заповядат сега гостите от Свобода. Айде! Няма проблем. И аз съм пак проблем. Карига! Катето прахо! Прахо! Маласка! Маласка! Бата махаля рнава са тя бари. Така. Айта на караман ли? Кой е първия? Аз съм първия. Няма смисъл. За предпочитани парите. Да. Дава 30 лева, бега бъди жив и здрав. Какво ще желаш? Девятка, ма, брат! Девятка! Ей, няма кива, ей! Дърни! Че се взрата? Така, продължаваме на тата. Кой е следващия? Най-палавме. Най-палавме. Аренде! Давай! Няма проблеми. Така, първи да ме приготвим. Ah, amigo, ya no estoy muy loco, ¿verdad? Escuche eso. Ya no lo sé. ¡Cuchiga! ¡Cuchiga! ¡Cuchiga!
продължаваме следващия. Следващия. И Жан Труско, како божедарец. 0,20. 30 лева с пожелание за много здраве, любов и късмет. Айде. Селфи, няма проблеми. Така продължаваме нататък. Следващия. Боля. Боля, какъв фронт отвори. Още ги ми качвам. Давай чакам. Кога кога серис? Дома 20 лева, това са 100 или 100. Какво ще желаеш? Да продължа от оркестъра. Няма проблеми. Хайде, колега! Настоявам да ви е готино. Купоните при вас, чучеците от нас. Живота си живей. И да продължаваме пожелание, оркестър Диаманти, любовта няма граници. Здравейте, приятели! Оркестър Диаманти да става най-новият тут за 2015 година. Любовта няма граници! Ето, най-добре. А, върна най! Ай, кама! Той
Айде, следващия да видим сега. Кой е другия? Давай. Ача. Лъски биби. Лъски биби начала. Ай. И тато ще начала. 20. 40. Спайдова. Бъде. Давай, кол, слушай. Давай, катанка. Кой да ред? Ханамла! И бръчетка и жалб, тръски ли дола? 15 лева и рупа. И люба, 15 лева тази састрис. О, хамамла! Към бурджиска зуда. Аз съм диджей Сан. Искам да ви представя една съвместна продукция на оркестър Диаманти Бенд и диджей Сан. Най-новият хит за 2015-та чека Север Юр. Окако Маскос. И Жан Трескоха. Окей. Дава 20. Кай пари? 40. 60 лева. Нека да живи здрави цялото семейство. Какво ще желаете? Най-хубава ти чек ще разгорща. Да, да. Най-хубавия! Каза Стара Загорски. Дъпта се, дей, дей, дей. Айде, връщаме един оригинален Стара Загорски гичек, ти чека и Ядка! Специално и как у вас, Пловски и Фамилияки! Я ще е Фамилияки! Че? До край ги чека! Ало, колега, до край! Добър ли малко? Yeah.
Така. Тука съм. Нека ги чека да продължава, пристига една пара специално. Да продължава! Че... Така. Ало, Бори, как с нами? Ето е тук е снахата. Заповядайте тук, че много прах. Гърлото ме заболя. Какво ще желаете? Нещо пожелане? Миле, Бори, завтра да ти е лава. Окей, там приготвили го за качване, жена моя тук. Виждате, вие тук искате да правите. Ай, може да се видите към камерата. Така. Ще бил със своето семейство, дават 50 лева, нека бъдат живи и здрави. Диджей, готов ли? Пожелаваме да го прави, но ви късме! Не го закачай, жена моя тук. На него, че ме мога. Не го закачай. Така продължаваме нататък. Благодарим ви, бяхте страхотни. Така. Казвайте ми, кой е. Дади се семейката, бащата и майката да заповядат на сцената. Желаем ви лек път, приятен път. Всичко най-добро, всичко най-хубаво. Чао, чао. До нови срещи. Айде. Така, кой е наред? И Биби и Жантрас Кири. 2, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 лева. Нека бъде жива и здрава, какво си желаеш? Ами, Жаса! Саванги са. Две вафли. Ти чекам две вафли. Две вафли, майка! А добре, чека! Едно шокче. Yeah.
четвърта каса. Everybody get now. Everybody. What? Следващия. Кой? Коста, биле Кинг Конг. Айде, Сузи. Шопарвар, няма време. Нямам време! Ти чекай, нямам време! Нямам време! Ай ще го, оркестър Империя! Време, после ще след това Деспасито. Окей, да. Е, не мога да ти го пусна, искаш ли? Деспасито! Аре оркестъра, колега! Айде, връщаме Деспасито по желари. Давай, малко! Despacito te amaba, rodiña te guiaba, oro te quiere, se lo guía te amé. Няма време! Лелята! Пред камерата, дръбнете се пред камерата. Дава 20, 40 лева, река бъде, чини и здрави. Киче! Давай, Деспасито, добро! Колега! Деспасито, Деспасито! Деспасито! Oh!
Така, браво, шефе. Следващия. Христо, 99%! Хайбарин! Чичето, дава 20 лева! Да продължа, ама колега! Ако може от начало! Давай, има време, има време, няма проблем! Ти ще се видиш, намали малко! Despacito, despacito, diga caca con cao. Despacito, despacito, despacito. Despacito, talama. Така продължаваме нататък. Кой следващия? Ало, има време за целувки, моля ви се. Младите се нещо, малко по-смирено. Осузис? Дова 20 лева, това са 100 лева, първо мяса. Мага, това е. Направо ги убивам, колега. Колега, направо ги убивам. Ще ги убивам? Али? Ама не ви чувам! Не ви чувам за най-шумните! Да пръска, залишна вълната, ала няма връзка. Искам бутилка, водка, руска или сива гръска. Йомата пак и мажия гърба на гъри пръска под кръста. Тута лодивира моята пачка, твъста. Да имаш мъжа гръста и да си мръдеш само пръста. Съжалявам. Другари, нека да се събират свобода и стана за гора последния кичек. Старозгорски кичек за цял. Бар Панчо. Бар Панчо дава 30 лева, нека бъде жив и здрав. Пожелание. Аре, нещо пожелание на диджея. Айде. Зорна реченица! Точно е. Ще има после зорна реченица. Шумеем сирите ми айнкенс. Нуртанчу мехо хири сарите. Аре, диджей. Арите. Mr. Super Psycho, suits and coupes and mulatto. While we keep a gangster, I move like a mulatto. I am the king, you're the queen of my castle. Give you everything to my castle. Така, продължаваме на татък. Право ги убивам. А, чуй, си, бе, моля ви са. Изхаста микрофона, учам си. И битковско чаво. Дай луди е King Kong, дава. 20 лева! Сам кичек майка са! Чакай, кой кичек беше? Еми старта. Дошко! Ааа! Кичека Марка! Колега! Ей!
Aha, çekeme se. Aha, aha, sizde para çok. Aha, aha, düşmanlardayım. Aha, aha, güzellim elinde. Kurama, bizi gel Armaras Metado. Kızı buraya şansı olunca King Kong. Tekiz. Aha, aha, manken gibiyiz. Aha, aha, çapa düşmanlarım. Çap, çap. Düşmanlar, pa, pa, çatla düşmanlar, çat, çat, patla düşmanlar, pa, pa.